Добър вечер! Южният вятър днес покачи температурите на места до направо пролетни стойности от порядъка на 16-17 градуса. В районите с по-мъгливо време обаче остана студено. Към 2 след обед температурите там бяха около и малко над нулата. Тази нощ са възможни слаби превалявания, но утре, още от сутринта, ще започне подобрение на времето. Очаква се вече и сутрешните температури да са по-високи. В часовете до обяд повече облаци ще има все още над източните райони, но превляванията ще спрат и след обяд вече навсякъде слънцето ще е много щедро. Вятърът ще е доумерен, а в Дунавската равнина и източните райони временно и силен. По високите части на планините вятърът вече ще е от запад, ще е умерен и силен и с него ще проникне малко по-хладен въздух. По Старопланинското Било обаче скоростта му на моменти ще надминава 100 км в час, което крие опасност от измръзвания, въпреки че температурите не са чак толкова ниски. Утре на много места на континента ще вали, като в Северна Италия, Южна Франция и Северна Испания валежите ще са значителни. Намаление на облачността ще има в Източна Германия, Полша, Словакия и Унгария. Към края на деня ще завали в крайните северо-западни райони на Балканите. Ето и времето в Сочи. Утре там се очаква да бъде облачно, като е възможно да превали и съвсем слаб дъжд. У нас през следващите дни ще остане топло. До сряда ще бъде и предимно слънчево. През нощта срещу четвъртък обаче в западните райони ще превали дъжд. В четвъртък валежи ще има на повече места в Източна България. В петък облаците ще намалеят и до края на седмицата ще е предимно слънчево. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!